здравейте и бокс YouTube, аз съм Exo4 и Jux Place и това е наш сървър Farcraft, много отворен, мисля то от 4-5 дена отворен, ама съм ви го снимам и да, това е как се печелят пари на RFSL, това съм сигур, само админите му го ползват, това е за SMS-а, тук се слизам. Не, и асансьора може да го ползват юсерите. Не знам, не съм пробвал. Welcome to Farcraft 15.7 е сървъра, не 24.7. Забравих се представя, съм MC Winden, AK The White Ninja. Така, това е... Първо ще покажа SMS, защото натам води. Това е нашата гордост. Ще само да имам. Ние оцеляваме, между другото. Да. Ще малко бе. Мога да ще не мога да ям. Окей. Така. SMS за админ, така ще го видите за Moth, Legion, Gumma, Staff, Fly, Killer. За да си протекнете къщата. О, мъгът, това не го става мъцъга. Това е SMS за Alien, Thor, TFX и това е за VIP-овете. 2 лева, 4 лева и 5 лева. Има различни команди, разбира се. Колкото по-скъпо, толкова по-хубави команди. Дегам. Това беше SMS-а. Сега отиваме към RPP портал. Не, следвам аз. Така. Така изглежда. Аз качвам с асансьора. Не е нищо особено, просто едно PvP спрекахме набързо, ето го. Това е. PvP. Я. Кочето. Чакай малко. Стой, върни се. Фу, и връщам се и сега, човек. Тук съм. Ела по-на тук. Не мога. Навътре ела. Ти си ми заседнал. На едно място си. Значи ми е лагнало. Не са? Заседнал ли съм? Да. Омага е. При портала стоиш. Аз се движа. Не знам, аз те виждам. Не, ще се бъгна споко. Окей, това е PvP-то. Някакво друго да ви показвам. О, да, лаги ми. Доста лаги ми, да. Вече ме удари. Сега го усетих. И сега като ме телепортне на другия портал, само нещо ми спамва по Skype. Да, има и Survival Games. Тук се млатат. Ето вижте, Заджбора. Покажи им евента. Пак ли си правил евента? Лаги ми, тя къде реломна. Пак ли? IP в описанието. Пак ли си правил евент, бе, мой човек? Като гледам честовете, пак ги няма. Да, всеки ден има евенти. И то чест. Обикновени, да, чест евенти. Обикновено са от 7, някой може в 5 да направим, в 6, малко по-късно може. Когато ми скимне. Да. Тази част от клипа ще изряза как се логвам. Всъщност ще го спра. Спри го и го включи на ново и после го ще го си. спра в клипа и след малко се видим. И отново сме тук. И това е. Сега ще видим шопа. Ето ми е сета. Мисля, аз не го ползвам това, просто го ползвам като има някой, примерно 3 vs 1 мен или 4 vs 1 мен. Грифането нали беше разрешено? Да, гриф е позволен. Няма Да, защити. защото мега залзал си грифа къщичка. Може да напишете в сайта дали да махнем плагина за локет, в смисъл за привейт, или да сложим infection. Сложи infection. Това е шопа. Има най-нужните айтеми. Чай само да кажа нещо. Да. За сега в сайта има 4 за Faction, така че може и да сложим Faction. След рестарта слагаме Faction, да. Да. И може, мисля, може да сложим анкета, след колко време, след колко дни да рестартнем сервера. Мисля, 2 седмици или? Да, верно.
3 по-добре. Колкото мегазон не справям и спами, леле. Оти. Бате ще го мютна. Не. Добре. Не. Тя че се обърка. Обърка се. Заради то мега зозо. Gate to Survival. Ето, това е Warp Survival тук. Че ми изрежат както трябва чъмковете. Съм малко ще покажа моят хом и свършим клипа. Някаква рола правя. Заредихме ми. Това е вече PvP зон, след това е PvP. След Obsidian е PvP. Сега отиваме в Home база. Сега я ще дойда. И това е моя Home. Да. Няма такава какво има честовете. Най-скоро за рожден ден ще купувам повече RAM памет, така че няма изобщо да лаги в сервера, не се притеснявайте. Ще го правиш ли 24/7? Ще видя. Зависимо колко издържа. Така, тук си имаме един enchant, портал камада. Берем стендове, не съм ги пълнил скоро, не съм си правил пълнени. Съм си ги стакнал просто, защото така на една по една не ми харесва. Просто съм си ги стакнал, за да ми е по-удобно. Искаш ли ти кажа нещо? Това. Кристиан ми пише: Гого, може ли права? И на мен са ми пише сигурно. И да му пиша нет. Това ми е Ender Chest-а, него. Не се притеснявам да ви покажа, ето. Тук съм си взел малко брони от другите. Като съм ги убивал. Това са ми броните, с които по принцип съм си ги енчантнал, ама аз съм си ги енчантнал, никой не ми ги енчантнал. Мисля е така с Protection, no Protection, no съм си ги енчантнал и така. Тук почнем да стрелям. Sharpness 3, Fast PB, Looting 3, това ми е истинския меч. Който съм си го енчантнал. Пак ти пише. Да. Чувам го и на мен. Това може да е от клипа някаква друга там, просто няма. И да, това беше. И надявам се да ви е харесал сървъра, влизайте IP в описанието. И това е всичко от нас. Чао!